Стана късно, аз ще си лягам. И аз. Окей, Майя, искаш ли да играем на нещо? Да може... Ок, хора, ние с Мария ще си лягаме. Лека. О, забравих да кажа, че си взех робъкси. След малко се връщам да си сменя аватара. Тук съм... Много красив аватар. Благодаря, но хайде да играем. Окей, Арена Евейд. Ок, джойни ме. Влизай. 2 часа след като вече най-накрая им писнало от Ивейд. Аз ще си лягам. Ок, и аз. До утре, лека. До утре. Ще спирам, че е 4 часа през нощта. Но не знам, когато видях Майя нещо ми стана, мисля, че я харесвам. Мисля скоро да й кажа. Но нека сега да си лягам. Part 3.